Хора, и днеска в първото ни или трето видео, не знам, днеска ще правиме, че играеме онлайн Impostor 3D. И ето как виждате, тези игри, че се играят, може да гледате видеята. Почваме с онлайн Impostor онлайн Impostor 3D. Така. Ако искате да се сприятелиме и да сме много така да си играеме заедно, искате да се сприятелиме, да си играеме, както в момента си играем на различни игри и се играят с онлайн, но ние няма да играем онлайн. И ето това аз съм. Ако ме видите случайно, това ми е името там горе. И да сме приятели, да се запознаеме, да ми пишете в тази игра, да видим как сте, добре сте, нали? И започваме да играеме Impostor 3D. Така, започваме да играем Impostor 3D. Тая игра казват, че е страшна, но ние ще се справиме, търсиме импостора. В момента виждате там горе, къде пише Impostor Health. Това означава на импостора живота. Трябва да го убием с фенерчето ни. Чувам, тук трябва да някъде. Който някъде. Сигурно е тук ти си, импостор. Не тук. Търсиме го. Търсиме импостора. Също и така може да играете и понекога да се видиме, да снимаме видеа и така да правиме, да играме заедно и някакви игри. Нали знаете? Да бъдем така приятели. Зависи какви игри играете, каквито и да играете, пишете ми и ще си ги изтегля и ще ги играем, каквито и да са, дори да не ги познавам, изтеглят, кажете ми и каквито игри да са, ми пишете и ако играете ми. Що си трябва да го убиваме? Това е новия апдейт вече. Вече сме така. Но играта е много яка. Играй се с приятели и така е много добре. Да може да играете с приятели играта. Добре, търсиме импостора, за да го убием. Добре, дано само да го намериме, да убием импостора. С вас да играем много различни игри. Каквито игри ми кажеш? Каквито игри да ми кажеш, да тия ще играем. Каквото и да е. И 3D и да страшни да са. И да са 2D. Каквото и да е. Това ще играя аз. Каквото ми кажете, това ще играя. Пишете долу в коментарите. И каквото ми напишете, това ще играеме с вас. И може да се видим, ако се играе заедно, да играеме заедно. За това седнете и ми говорете, казвайте ми за различните игри и само ми говорете за такива различни онлайн игри и за да може да се играе заедно. И ето в момента спечелихме. Добре, уби импостора със своя фенер. Добре. Взимаме си батерия, които трябват случайно. Нали знаете, просто играят. Ще го срещам на първоначално. Виждате, добре, че сме ние, че ако не сме ние, няма как да може да победиме и ще умреме. Чакай, къде бегаш? Що бега? Но ще да убивам. Да, фанал се на това капана. Не ме убивай, не ме умра. За малко да умра. Не, къде бегаш? Що бегаш? Върни се! Добре,
сега ще спечелим. Така, както казваме, може да си играем заедно на тази игра. Каквито игри ми кажете, тази че играем. Обещавам ви, няма да ви лъжа, че играем каквито игри вие говорите. Така, сега ще спреме за малко да видим какви неща имаме и пак ще се върнем. Няма да приключиме, просто за малко ще спреме и след малко почваме. Така хора, в момента имаме 2007 парички и ще си купиме нещо, за да се оправиме повече. Ето как изглеждам като импостор. Просто много се кефим на тази игра, много е яка. Може да си купуваме 2 от тия скинове. Я да видим този. Добър е, ама чакай да видим някой друг. Значи може 2 от тия скинове. Тия не мога, само от тия. Добре, какво е това? Сериозно? Какво е това? Добре, няма да го купим. Какво е това? Дядо Коледа. Не, ленче. Бисквитка. Хъги-лъги. Тия. Не, с по 200 тия. Нищо. Не знам кое да купя. Това, не, тия са така, не ми трябва. Ще купя това. Не, това. Добре, купуваме. Купихме. Ето. Как изглеждаме ние. Така изглеждаме като импостор. Така изглеждаме като човек. Надявам се да ви харесва видеото. Няма да приключваме, просто казвам. И да може да ставите само по един лайк и нищо не искам. И да се абонирате, за да може да гледате какво че става, какви нови видеа излизат и клипчета, както разбирате. И само така ви искаме и да сте много така да ми изпращате всеки игри, каквито да ми играете, снимки и игри, как се казват, и аз ще ги изтегля и веднага ще ги играя. Добре, започваме. Добре, тук сме. И така, търсим къде е импостора, за да го убием. И ни трябва батерии ни трябва, че говорихме, но и не могахме да намерим батерии, така че бързаме да намерим батерии. Бегаме, нямаме достатъчно батерии, къде са електриятки. Бърз. Къде да го убием? Ето. Крал, сега ти заповядвам да умреш. Нищо, че ти си крал. Той изглежда, не. Умрях. Добре. Так, импостер 3D е много як. Чухте ли това? Чакай да не е зад мене накъде. Ето го. Този е елф. Помагаш на дядо Коледа, нали? Дано да е. Да. Видяхме скин на това, на такова, на снежно човече. Мислих се, че прилича на дядо Коледа. Така, сега по-бързо ще убием. Защо не умираш вече? Що не умираш? Хора, видяхте ли за малко да ни убие? Това е много добре. Много напрегваме на играта и с вас ще играем и така да напрегвате и вие и ние. Да ставаме много добри на тази игра. И започваме с така. Това го знаеме. След малко ще смениме нивото, да бъде така. В момента, че има страшни такива джъмскерове, нали знаете какво? Това ще ви плаши, ако затова ви говоря, не се стресирайте, моля ви. Защото може да ви изкачат някакви такива фалшиви, нали знаете импостори, ако сте играли играта. Може да ви скачат фалшиви импостори и все така, нали знаете, фалшиви импостори да ви убиват. То не може да ви убият наистина. Просто така ще ви правят. След малко ще сменим играта и ще трябва да събираме бебета. Но сега само трябва да таковаме импостора. Търсиме го. Ако не, ще смениме мода.
Добре, отиваме. Ето. Стой. Тук ми е между другото много трудно. Ще излезе, ще дойдеш ли тук? Не ми спомня, че умра. Тук ще го започвам. Да. Не знам на къде съм, но тук съм добре. Давай. Давай ме убиде. Можеш ли? Не можеш да ме убиеш. Разбери ме. Разбери, аз винаги ще спечеля. Не можеш да ме убиеш. Разбери. Добре, продължаваме напред. Аз казах, че сменя играта. Добре, ето вижте, сменим играта. В момента ще събираме бебета. Добре, започнахме. Вече трябва да събираме бебета. Търсиме ги. Добре, къде са така тия бебета? Ето едно. Добре. Само не трябва да намерим монстра, защото ние не можем да правим нищо, освен да се скриваме. Трябва да намерим и батерии, защото е много тъмно. Добре, капан, ние имаме капан. Добре, не ни трябва капан. Добре, минаваме от тука. Тук ще минеме да видим нали импостора случайно да не е тук. Затова ще бягам просто за да не ме намери импостора. Търсят къде са тия бебета и след малко ще ми се изсущи фенера и нямам нито едни батерии. За да се оглеждам тук да нема случайно някъде батерии. Ето фенера ми е тъп. Почти ето фенер, ето батериичета. Готово. Сега гледаме малко по-така. Минаваме от тук бихме гледаме бебета. Ние търсиме бебета. Чакайте хора, ние тук сега, ако има джампскер, внимайте да се среща. Нямаше джампскер хора. Бебе. Ето бебето. Имаме си капаните. Добре. Минаваме от тука. И така, за да може да оправим тук да гледаме къде са бебетата. Значи от тука, на тука и там. Добре, на тук са. Ясно, разбрах. Бързо. Тука. Стойте, че много забавя нещо от тази игра. Още батерии. Къде е това бебе? Ето го. Не, сигурно не съм ли го видял. Така ми се стои тук. Капан. Ми трябва капан. Трябва ми 8 бебета. Аз вече имам 2. Аз не видях. Не, зареждаме сега. Сигурно няма импостор, хора. Това ще е много добре, ако верно няма импостор. Стой да видим къде е. Нагоре сме, нагоре. Значи от тук трябва да минаме. Дано само да знам какво правя и на къде съм. Да, на тук е. Тук не съм бил. Батерии зареждаме ти и си взимаме ти. Добре, сега минаваме от тука. И така, за да може да не ни намерим импостора случайно, ако го видим някъде. Не вярвам да го видим. Но не знам, ще изскочи ли изобщо, няма ли да изскочи от някъде. Не знам. Отиваме да проверим тук в картата. Къде? Ето тук. Ето е картата. Сега ще видя тук има ли тук къде е бебетата. Добре хора, така продължаваме. Тук
Къде има импостор? О, не, импостор! Как имаше? Аз мислех, че нямаше импостори. Не, сега съм едно. Не, умрях. О, не. Добре, хора, ако ви е харесало видеото, абонирайте се и от мене. Чао!